говоряки за травмачен процес, при нас процеса на създаването на създател е така. Идваш в залата, като любител фен, възрастната група е от голямо значение. Когато говорим за мъже и за жени, имаме създател, преминаващ през плат и жажда, защото трябва да се влезе в категория. Трябва да поддържат тия килограм. Съответното действие на глада и на жаждата е лошото настроение, спадането на желание да тренираш. Когато стигнем момента гладен, жаден с мускулна треска, е много трудно наистина да покажеш 100% от себе си. И вече е абсолютно наложително да работим върху психическата настройка на човека. Така, в тези моменти вече открихме нещо, което също не беше препоръчено, това е родила Розия. При нас е много важно да имаме възможността да подобрим психически състоянието на човека, не само физически. Родила Розия е страхотен адаптоген. Състоянието на стрес е много по-преодолимо. Когато участва и родила Розия в основителните добавки на създателите. Аз даже мога да вмъкна, че Родио Розея е разработена още преди повече от 50 години. Първото приложение е било в космонавтика. Защо космонавтика го използват? Точно там това са били разложени на невероятен стрес и трябва да могат да действат адекватно. Стреса е лош съветник във всеки един момент. Без подобен тип адаптоген не е възможно да се подлагаш на подобни натоварване и лишение.